Каква е ролята на основата, на содата и основата при защита здравето на хората и растенията? Защото кисела реакция има и в почвата, има и в растенията, има в човешкия организъм, има и във водата, има навсякъде. Къде може да се приложи содата? Може да се приложи като профилактика и лечение на рак. Затова аз не мога да ви потвърда, тъй като аз нямам впечатление на него, както ви казах в началото. Лечение на алкохолизъм, отвикване от цигарите, лечение на всички видове наркомания и токсикомания. И пето, изчистване от олово, кадми, живак, талий, барий, бисмут и други тежки метали в организма. Шесто, извеждане на радиоактивните изотопи от организма, профилактика на радиоактивното заразяване. Седмо, извличане и разтваряне на вредните натрупвания в ставите, гръбначния стълб, камъни в жълчката и бъбриците, т.е. лечение на радикулитите, остеохондрозата, полиартритите, подаграта, ревматизма, бъбрична каменна болест, жълчни камъни, разтваряне на камъчетата в черния дроб, жълчните канали, стомаха и бъбриците. Дали това е така? Аз не мога да ви кажа, но ето това се твърди. За да се твърди, трябва да се каже и в какви съотношения трябва да бъде млякото, трябва да бъде содата и други евентуално компоненти, които да участват. Девето. Прочистване на организма от отрови, отработени при стрес, злоба, завист, съмнение, недоволство и други вредни чувства и мисли на човек. Съвременните изследвания в организма на човека, животните и растенията, ролята на содата е да неутрализира киселините, да повишава алкалните резерви на организма, да продължи киселинно алкалния баланс. За човека показателя за киселинност pH в кръвта трябва да е в рамките на 7,35-7,45, т.е. леко алкална. Ако е по-малък от 6,8, т.е. имаме киселинна кръв, имаме силна киселинност, то настъпва смърт на организма. Всичко това е подкрепено с различни изследвания, проведени и отразени в медицинска инцидент.